Здравейте, аз съм Таня Илиева. Намираме се в Чивидале на сцената на Митълфест, един от най-известните фестивали в света по изкуствата, който беше открит с концерт на Карлос Сантана. Това ми напомня за един съвет, който бих искала да ви дам във връзка с вашето представяне в проектите. Много е важно по какъв начин вие като кандидат ще се представите в вашата кандидатура за получаване на европейски средства. Обикновено грешката, която допускат кандидатите, е да разказват кои са те неща, които оценителите могат да си прочетат в документите, с които е учредена кандидатстващата организация. Ако сте фирма, това може да се прочете в търговския регистър. Ако сте сдружение с нестопанска цел, това може да се прочете във вашият учредителен акт или устав. Но това, което е много важно, е вие да определите какви са вашите постижения, какви са вашите конкурентни предимства и защо вие заслужавате да получите европейски пари. Тоест, направете една оценка на вашата дейност или ако сте новосъздадена организация, напишете нещата, които наистина искате да постигнете и конкретните цели, които си поставяте, за да може да изпъкнете. И нещо много важно, сериозен дял от оценката на вашият проект е оценката на вашият капацитет като кандидат. Кой сте вие и защо точно вие трябва да получите европейско финансиране, за да може оценителят да прецени какъв е риска организация като вашата да работи с публични средства. Именно за това вие трябва да се представите във възможно най-добрата светлина, на която сте способни.